Здравейте, уважаеми зрители! Намираме се в село Пролом. Присъстваме на традиционния празник на селото Свети Дух и разговаряме с кмета Христо Иванов, понеже за първи път представяме това село. Честит празник първо! Благодаря! Да ви помоля да ни разкажете за село Пролом. Разбрахме, че има над 400 жители и какво друго е типично и по-специфично за Пролом? Над 400 жители. Обикновено си гледат рози тук, лузя, вишни, пшеница, има кооперация, която се грижи за тях. Добре работеща кооперация, разбрах. Работеща кооперация. Има ли тук инвестиции, частен бизнес? Не. Освен магазини, 2-3 магазина, друг бизнес няма. Нека първо да започнем с празника и след това ще се върнем към проблемите. За коя поредна година се провежда този събор? Този събор се провежда от много години, но може би 30-40-50. По-рано се провеждаш преди години на 2 юни, всяка година на 2 юни. Обаче от няколко години няма как да се провежда, понеже 2 юни се пада в делничен ден и затова започнахме да го провеждаме в навечерието на Свети Дух, който е празник на тукашната църква. Нека да вметнем, че в понеделник ще има литургия, ще има курбан и ще има фолклорен фестивал. Да, в понеделник от 9 часа литургия, тържествена литургия в църквата с осветен курбан и след което са поканени фолклорни състави от цялата страна. От 11 започват и това ще е. Колко фолклорни състави ще участват? Може би да около 20 или повече. Как, господин Иванов, във време на така економическа криза се прави събор? Разкажете ни как успявате да го правите. Вие сте кмет втори мандат и доколкото разбирам няма пропуск на събора. Не, до сега не е имало пропуск. Надявам се да няма. С много тичане, има спонсор. Основен спонсор е общината. И други, като Иван Трифонов, Николай Лазаров, Любослав Любо на кабелна, собственика на кабелна телевизия и други по-малки. Има хора, които все още ви помагат. Събира ли се много народ тук? Ние дойдохме малко рано. Всяка година се събират доста хора. Поляната се пълни, местността е много хубава, красива, чист въздух. Прекрасно е, да, аз виждам. И ще свири кой оркестър? Тази вечер ще ни забавлява оркестър Бисери с ръководител Младен Малаков. Добре, нека да пожелаем на всички хора, присъщи на събора, приятно изкарване и сега веднага отново ви хвърлям в проблемите. В така разговора, преди да включим камерата, разбрахме, че до селото няма достъп с автобусите. Разкажете ни. Ами може би от година и половина, ако не от две вече, откакто Кастел остави автобусната линия, нямаме автобуси. Тоест... Надяваме скоро с помощта на общината да имаме. Не. По решение на Общинския съвет имаме 4 автобуса. Обаче трябва да спечели търг. Който спечели търг, тогава ще ги... Да, надяваме се думите на господин заместник кмет Антон Минев, който след малко и него ще попитаме. Скоро време, другата седмица, вече да има редовно действащи автобуси по селата. Ами, надяваме се и ние жители на село Пролом. Какви са проблемите на хората от село Пролом? Ми, както казах вече и... един от проблемите е този с автобусите. Друг, нямаме лекар. Защо нямате лекар? Ами, защото джипите не са в баня и няма с какво да идват. По-рано идваше този, който беше джипи на селото на хората. Идваше един път в седмицата, даже обслужи хората и лекарства им носеше, ама напусна. Защо напусна? Той сириец. Замина си за Сирия. После пак се върна, ама сега работи в бърза помощ. Точно. А какво се случва в момента, в който някой възрастен, самотно живеещ човек трябва да се купят лекарства, трябва да се заведе на лекар? Всеки си търси или познати, или близки. Някой път аз го обслужвам. Им взимам. Разкажете ми за това, някой път аз ги обслужвам. Как ходите да купувате лекарства и взимате рецепти? Който ми помоли, не мога да му откажа. Взимам им рецептите, хода до личния лекар, рецепти им взимам, после лекарството им взимам. А прави ли се нещо в тази насока да се осигури джипи на селото? За сега не. Много хора имат джипите в Карлово, разпръснаха се. Не са всичките в баня. И много малко останаха в баня. Другите са по Карлово, където са им роднините, където са им близките, там са им джипите.
Разбирам, казахме за проблемите. А какви са радостите на хората от село Пролом? Една от радостите е тази да се събират, да се повисат, да забравят грижите. Други празнуваме най-различни празници, като почнем Нова година, 8 март, Трифун за Ризан, пенсионерският клуб си празнуват рождени дни, събират се хората и се радват на тези празници. Тук има един много интересен свещеник, аз не си спомням името му, който едновременно и служи в църквата и се занимава и ръководител на фолклорната група. Отец кой беше? Отец Митори, той е, освен че отец на църквата, е председател на читалището и ръководител на тази фолклорна група. Те организират и това тържество в понеделник, литургията с фолклорния фестивал, с песните на Тинка Пешева, така се казва, фолклорния фестивал, която е от село Пролом. Народна певица. Народна певица, тя почина преди доста години. И надпяването всъщност е посветено на нея. Да, да, с песните на Тинка Пешева. Добре, ами весел празник ви пожелавам, а ние понеделник ще покажем на нашите зрители. Това е уникално, доколкото чувам от други участници на надпяване в миналогодишни години. Да, преди много години, тогава имаше повече средства и се правеше събор по два дни с много състави, имаше и борби, имаше и много хора. Господин Минев, ми направо на въпроса. Как може в село Пролом да няма автобуси? Автобуси има по така наречената временна транспортна схема. В последните две години беше направен конкурс за транспортна схема, който беше обжалван, след което бяхме принудени да стартираме нова процедура, която вече наближава своя финал. Искрено се надявам автобусите, които са определени по различните маршрути и линии на територията на община Карлово, да има кандидати за тях от страна на транспортни фирми и до края на месец юни да имаме избрани превозвачи по отделните линии, включително и тук за село Пролом. Това означава ли, че ще има поне по един автобус за отиване и за връщане до Карлово обратно по селата? Сега в момента не мога да цитирам точно по колко автобуса, но са предвидени максимално като брой автобуси в рамките на деня. Разбира се, тук искам да спомена и следното. Голяма част от населението има спомен за минали времена, когато имаше по много автобуси, но демографската картина в последните десетилетия е такава, че в крайна сметка няма такъв голям пътникопоток. И това е ясно, да показва, веднага ви контролирам, че държавата плаща дотации за този слаб пътникопоток. Тя плаща дотации в някаква степен, но превозвачът съответно гледа и собствения си икономически интерес и ние трябва да намерим баланса. Аз разбирам, но къде е социалната страна на въпроса, когато една възрастна баба трябва да отиде до болницата в Карлово и не може да отиде цяла седмица и да се върне? Да, така е. Това е наистина голям проблем, не само за Пролом, за много други населени места на територията на община Карлово, предполагаме на цяла България. Това, което сме предвидили в новата транспортна схема, се надявам, че ще удовлетвори в максимална степен тези, които живеят тук, за да имат връзка с общинския център. Поне да има по един път на ден някакво предвижване и връщане. Връщане в нормално време. Сега, знам, че това не зависи от вас, но какво може да се направи, за да имат тези хора в Пролом лекар? Този въпрос се поставя многократно. Тук пак обръщам внимание върху институциите, които са над нас. Имам предвид Министерството на здравеопазването и, разбира се, законодателния орган на държавата. Здравното обслужване на населението от така наречените частно практикуващи лекари е направено по такъв начин, че там също
така нареченото джипи търси собствения си интерес, в смисъл той иска да има максимален брой пациенти и когато в едно населено място няма такъв, той просто се отказва от това населено място и го оставя без здравно обслужване. Няма механизъм, с който ние да въздействаме, за да накараме този или онзи частно практикуващ лекар да поеме част от населението в едно по-малко населено място, каквото е Пролом. Ами остава да се надяваме поне някой от джипитата на Баня да се съгласи да поеме хората от Пролом. Да. И това е проблем не само за Пролом, това е проблем за почти всички по-малки населени места. Да, аз визирам Пролом, защото в момента се намираме тук. И да не забравяме защо сме тук, на събор сме. Тук сте от името на общината. Какво ще пожелаете на хората и на кмета? От името на общинското ръководство, от кмета на община Карлово, доктор Емил Кабаиванов, разбира се, от собствено име, искам да пожелая на всички весело настроение, чудесно прекарване, ако могат и да се изразят тук на този събор, който е традиционен и който е една възможност хора, които през цялата година не са се виждали, да се съберат, да се видят. Именно това е идеята на всеки един събор. И разбира се, настроението да бъде съчетано с веселие, с народни хора, както винаги има. Аз съм присъствал много години тук на този събор. Наистина той е един от най-големите, които се организират на територията на община Карлово. И обикновено в късните вечерни часове наистина има много хора, но не само от Пролом, а и от по-близките населени места. Разговаряме с местния жител от Пролом Петър Рибаров. От кога съществува този събор тук в Пролом? Какво си спомняте вие? Още като дете си го спомням този събор. Той започна долу на реката, в поляните, в Варбака. А на реката някога се прави? Започна. Там бяха поставени основите и след това вече го качиха тук горе. И имаше ли много хора? Събираха ли се много? Много, извънредно много. Тук, откакто е дошла тази демокрация, отянява кисиите и няма. А какво си спомните от тези събори? Кое ви беше най-интересно и най-весело там долу при реката? Ами, тук аз съм бил като това дете, мъничък още тогава бях. И се спомням, пак имаше така сирги, хубави музики, имаше хора, веселие, народът се веселеше, много хубаво беше така. И любимото занимание тогава на децата да ядат захарен памук, вие правихте ли го? Не съм го правил с захарен. Какво искате да пожелаете сега на хората тук от селото? Да бъдат най-вече здрави, весели и щастливи. Приятели и жители на село Пролом.
добре дошли на тази годишният събор, който всяка година се провежда в навечерието на големия църковни празник Свети Дух. Искам да ви поздравя, да се прекарате прекрасно, да благодаря на спонсорите, без които нямаше да стане това тържество. А те са община Карлово, Иван Трифонов, Николай Петков, Николай Лазаров и други, които са с повече или с по-малко средства да вига, за да стане това мило тържество. Сега искам да ви пожелая весело прекарване, да послушаме хубавата музика на оркестър Бисери, да забравим безгрижи, да забравим ежедневните грижи, да пием по едно пиене и да изиграем по едно кукло. На здраве!